My name is Jimmy Pa. Ježiš, znáš si abunata. Děkuji. Ines k sněm. Začal na Penta TV. 48 minuty. Mokni. Ines k sněm na Five Nights at Freddy's 2. Демото само, че ще нямам достатъчно парички за оригиналната. Но по-скоро повече ме е страх от тази игра и скоро ще ден ставам те, че за коми да си я купувам. Страх ме. Шат да факам. Пус. Репортерито. Рито. Добре, тук е готиното, защото имаш някаква маска, са паеш от плюшните играчки, добре. Аз съм стигал, впрочем, до 2 часа без да мърда тия животни. Ти откъде е стигал, то след дът ми е пратили? Yes, yes. Кажи да. Да. Днес като бил ли са? Ооо, 4 на 0. 4 на 0 съм да бил. Ооо. Что требуется? Что? Не прошу его заместить несколько раз пользоваться. МС Петров. Аре, Петров или за нами, яс. Сад рада применула мой город, что он написал грешно. Че все? О май гад, та запомнится там. Как это Челси, пацаны, Челси Сио. Как тебя красиво придумали. Омага, то започнал 12 часа да ми говори, и сад 2 часа ще ми говори мало. Бързо ли сте ли рели? Бързо. Много. That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think they're alone. What? Yeah, because the demo doesn't have all the people. So our temporary solution is Аз се изтегля за Мундо. Няма, вчера ролите провери. Добре, ти 2 часа ли ще ми говориш, бе? Ами продължай, те животите не мърдат. Чисто мууууу. Един като първа игра е много добре. Като за първа игра ме ще стане... Е, верно е няма. Е, това му стар клипове. Марк, али ли го? Али бе. Тока ми се. Даниел кашва много редовно. Последния му клип е преди 2 месеца. Даниел е довен. Влез ми дай, ай едно въседно. На тревата. Аре бе, клон смачкан. Смачкан. Сега с цей се задимастам. Некво шапка. Смачканяк ще ми дадеш ли или не? Да. Може ли в галсито е шапката да е... Аре бе, смачканяк. Резва? Аре бе, смачканяк. Чува музика. Enjoy software. Ще стоя с тази маска за по-сигурно до 6 часа. Всички животни са изчезнали мистериозно. Зачакам вас маската. Елате, елате. Влезте, това е тактиката.
Това е просто безумната тактика, дами и господа. Чакайте ги с маската на 6 часа. А мастър тактик! Ама то с тази маска дали мина времето и не аз така си мисля. Може ти хаби от енергията. А? Може ти хаби от енергията. Марвин запарен. Това е хубавото на това дело. Марвин! Марвин като е бач. Мой! Кой ще това е? Истинах! Марк, представям си Алекс като в уния прашки с петела. Да. На Алекс, Данил преди го възихме, че е в пачка. Аз ли бе? Аз и Данил преди възихме Алекс, че носи пачка. А, да. Вей, как изкочи толкова клон човек. Нали бях с маска, какво стана, бе? Аре бе, смачка някакво. Много си смачка на човек. За какво сваляш маската, бе? Толкова нояш, че ти скочи. Окей, кой ти играе Five Nights at Freddy's 2? И видео удивител на някоя камера. Първо да прегледа всички камери около Ю, т.е. да прегледа камерите около Ю и да слага маската и да чака. Чух ти ли, бе? Ако иска, махни, бе. Ама тия клони в кръв ли са, иде? В кръг са. В кръв? Абе, просто ти скачат, бе. Кръв ли са, бе, тапанар? Не. Като обикновен клон, само че клон кукла. И това от мен, тъй че поизплаших ми са малко, тъй че... Който... Да ние ще ми правиш ли клипа да го гледам? Така, който иска да снимам на The Forest, да пише долу в коментар. Те също така е. И който иска да снимам Five Nights at Freddy's оригиналната, т.е. първата, също да пише долу в коментарите. Харесайте, коментирайте, абонирайте.